Маню, Какво е? другото и бъде. Моля, пусни го и течния химката и играем направо, те са надъхвани. Да. Влизаме, Любчо, ето пише си паролата. Пускай го. Няма, аре, щом ги дразни, няма. Работа. Ние няма трябва да се чува гадно. Само ти го чуваш гадно. Изурът. Аз съм вътре, пращайте. Който прави играта. Аз. Пускай стрима. Съм го, аз исках да запиша, как слушай музика. Стри го във Фейсбука, от повече гледания да събереш. Момче, да ти пусна някоя друга песен. Ама по-леко, защото се чува много гадно скайп. Не, пусни дай. Да, аре тъмън ще изникна тая. Така, добре ли ви? Да. Аз съм мит. Не, моля се, пусни джале, че по-добре. Ей, сай. Тая песен много ме радва мене. Аз, момчета, да отивам... Аз си взимам екото още една-две игри. Ако си играе Бим, може и да го взима екото. Мале, и цак екото, брат, на митчек, само правиш го, брат, малко АП и... Аз ще го правя хибрид. Хипер ще го правиш. Аз отивам топ тогава, момчета. Няма против. Или... то пак пикна джангъл, ще ходя джангъл страна мер, ма. Мога отида топ страна мер. Ма не, оня ще ми пикне някой герой, че ще ме гли. Пак на токен. Искам да късам, зато и ще си взема и тая. Сега с улта ще пръскам. Маню играе еко хибрид, аз ще казвам кога да се билдваш. О, брат, аз еко ми е мейн герой, брат. Първия мейн герой ми е еко, не ми се играе, брат. Аз еко го играя само джангъл и мид. Топ не ми се играе. Кавана тропика. И нямаме нищо танкало. Айде някой танкал. Нищо танкъл, брат, нещо танкъл. Аз ще направя танка. Любен, ти тъпи се. Любчета прави танк. Аз да отивам, брат. Ти Гарен, ти не е танкал. Ти Гарен, то с... Джак дори ако мога да си шток. Джак си ги приема. Не, брат. Мисля да цъкам това. Да цъкам тая. Гангпанк. Кой? То с Гангпанк в момента. Аз чука никога. Да, Ривен. Аз Ривен мисля да цъкам. Давай, карай ще имам танк. Ма кой те е бил? Пълна токена. Правя снимка на теб, бе. Между другото, че кажа, Фики не е никак зле, брат. На тяло. То... И аз да ми дават малко и те са боцам, аз там. Чай спирам музика, ще трябва да звъна на баба. Кажеш, да на баба си чува, джале. Не, че тя ми извънява, аз съм спал. Пак е Лебланко. Има теко. Звънял се, баба, аз съм спал или съм че... Нищо, какво да правя, с нощи късно си легнах и... Те... Ми няма какво правя. В чивни дни. Какво да правя, гледам по-бързо да минава времето. Да. И аз тук седял вкъщи, тук го правях преди малко и... Малко седна съм.
Седял вкъщи, оправих преди малко тук къщи и сега седя и чакам да се привери. Ми да, как се бава? Еби то в такова време, че някак да не си болен. Каквото и да правиш. Абе, бао, моля се сега, стига глупости. Все едно... Сашко, запиши го. Какво се записва? Илия. Ти всичко там, дядо, как е? Окей. Няма ли да идвате на гости? Февруари месец или края на януари? Ми аз началото на февруари си идвам за една седмица пак, аз имам някаква... Междусрочна имам, да. Сега видим пак, за повече време, то спът ще да по-рано, не едва последния ден. Част на зимата ваканция, тя пълната ваканция мина в София. Еми хубаво, що всичко е окей, се чуем. Всичко е окей. Окей, бабе. Айде. Чао, бабе. И цак на Митя късаш, брат. Nie bardzo, samo... Ще скъса. Тя, брат, ако ни даде, брат, да... Ако я убий първите 2-3 пъти, брат, нататък е лесна работа. Аз също ако играя Любчо, Джангъл Лукс ли кажеш, бе? Не знам защото стана, защото гледам и тя ходила и целия бан. Джангъл Ухс ли играеш? Стримваш ли е от? За саунд? Да. Ако искаш да чуеш как ще говориш с баба си, да знаеш, че го има записано. Ха. Любчо, после бим соната, да знаеш. Пъкаш? Бим соната, викам. Ама, гледаме в мета, не да фармим, пак после вече ако нещо се бим сона. Почвам ги. Ето сона много се надъхала. Да. А! Тоест, брат. То с Лепонг не е нищо впечатляващо. И аз съм на същото мнение. Трябва да умря герой. Не, аз ти казвам, че то не мога да я играе. Ето аз го казвам, че е умрял герой, защото аз мога да играя. Браво. Мастера ще има нужда да ганква топ повече. Аз този Джак си го купя, брат. Той колко пари струваше? Това ще има. Аз ще си го купя, брат. Бах ти шибания герой. Браво, Любчо, ти си бог. Си. Аз съм тълчал. Пъкаш? Аз съм тълчал, то да. Ооо, давай откива. Тя пък и тя, си това вече. То скъса. Той не убил, ей! Чу тя флашна, какво да направи? Покаре. Трябва път се изгреш. Плюя. Да. Извинявай. Чай сега. Този го хващам направо. 6 милиона много димиш прави, да. Търси с малко кръвта. Нямаш. То сега го стана, ще го бим ли едно? SS мид. Между другото. Да съм много малко кръв.
Малко късно, но... Ръца, пръца. Момчета, ай след всяка игра да си давам и онор да получим уния значки, бе. Ай. Чай, що са? Хубаво са пък не. Митни ли една стрела и маняла? Ай, как ме уби, брат! Пак ти демиджа би той, брат! Майка ти букута е па. Да, маняла. Давай, излегни, бе. Куда е, човек? Пак ти шпаняка, брат. И така го като това, май. Тя варианта е много такъв. Ехе. Учасах си го. Тъпто и че Лебланка вземе ли 6 лева и после са шибани да ще го. Жукъв демидж ми би това копелец си, брат. Бия тая. Давай. Аз то си моят му навече. Този го убивам. Как няма го оцеля, бе? Нямам мана, брат. И как няма го оцеля, бе? Каря. Опа. Майко, обаче видя ли колко бързо свалихме оная? Стои трябва да фокусираме ние. Тако пашнах. Брат, много се не ради, честно. Ти пък с дето. Уби ме сега сонат. Да, след малко. Какъв се? Станоме. Седни. Точно го убиш ли? Давай. Ти това, бе, брат. Това да му помогне на масата. Дай, Ще взеш. Брат, то Джакс, брат! Не мога да фармя от него, бе, брат. И знаеш кой е свесто, човек? Аз ще цъкам с Джак срещу Ривен и Ривен ще ме спука и никакъв демидж няма да я бие. Иначе като играй той ще ме спука от демидж, брат. как ми такова? Жуто с 53 фарм, брат.
Wow, čo, wow. Глей, той на кого ме убива, бе, брат? Бах ти умри, ля! Не се нерви, брат. Кой не се нерва, човек? Бах ти Шимоне, умрял герой, човек! Глей го! Той на кого ме сваля, брат? Аз кого ме направя, човек? Иначе аз ще си го купя този герой, ще цъкам с него, ще се падна една ривена шмала шота, брат. Бах ти умрялата работа, брат. Шпаниш, човек. Брат, сега не... Пак иска да го стъмвам, брат. И майска двамата да ги... Бързо. Чай, че се спирам да ръце с милиони. Самолете ги. То с 66 фарма, аз съм с 39, брат. Бах ти шибаняка. Си мерси. А? Мерси, защита. Ей. Брат, Глей го, брат! Не мога, брат, не мога! И пак ти умрялата работа, брат! И си отимейт нищо не му направя. Да, брат, съжалявам, но тази игра за окупант заради мен има репортнити, брат. Ба само майката, че пак ти умря герой. Глей го! Няма, брат, то сланшотва, бе, че, глей го! Браво. То сланшотва, бе, брат! Мастера му скача, брат, на фул кръв, не го тапне, едни пъти му свали пълната кръв, брат. Любчен, де заби нов нос него? Ма, брат, аз на кой ми скача, човек? На кой ми скача и му убия, брат? Що, аз ще го убия почти. Защото е прост човек, зарежда си стрелата 3 часа. Ай, как ме стисна на тия... So open up. Що вика край, бе? Играта не е свършила. Аре, слава ти, бе. Аре, чао, момчета. Аз не те чух. Викам, що не... Ето е, брат! То смала ще отвоя, човек. Няма смисъл да играем, брат. Абсолютно никакъв смисъл няма, брат. 20 минута силендър, брат. То Джакса ще им изнесе играта. Виж, човек. 5-1, брат, то няма лан шотва, брат. Не знаеш, че аз няма да изнеса като съм 5-2. Екото 2-1, Лебанка 3-1, само долу ги държите, брат. Бил майката, човек. Няма, човек, аз почвам и тебе. Само с най-опит чемпион ще играя, брат. Евения от Слабич.
Барса е така. Аз го удрям с ултимейта си, нито един ден, нищо не поправя, брат. Какво край, бе, путко? Край ли ще ми каше, майко? Иначе като се пуса да играя с Тимо топ 4 вече, а? Майка ви да е ба. Така направя някакъв... Ще пробвам един билд тук. Май нема яйцо. Ето кой стои сумък. Не, соната си губи. Аре, Гледаш соната някакъв Аз критикал. нямам мана. Може да бълку. идват всички за тия, бяга назад. На тук по-добре. Той Джакса го няма. Точно който трябваше да сме. Там между всички. Аз имам улче. Направи ти един стане и така. Боже майко. Какво направим всичко? Аз помислях ти и клонинга за истинската. Какво правим тук, нали? Ето. Елате тук, бе, елате тук, бе. Джакса го няма. Няма още на кула, брат. Чай, се обърках. И даун. Качай, Сашко. Брат, са толкова пинат, човек. Чо, ако ги беше фанал с тъна, умираш. Тя, има 25 минути. Давай, бе, мастър! Да, ще умре. Ооо. Всичко спами сълто и кот май. Брат, аз протекция ще. Айде сега. Кажи ти сега кой е бога на Орианата. Alexander Спасов, Винявска. Александър. Много добре така. Идвам! Иди го, бе! Ще му се изхвърля на лицето на този буклук, бе, брат. Хайде на И бах, че ще бъня герой, човек. Джакс. Не си къде Джакс от името на анархията, моето момче. Че ми лапаш хуя, буклук. Leave me the farm, motherfucker! Сашко, ще пукам и Сашко 3 демиджа. Изгоре го ибим! Ибем го! Фаничко е! Кой? Джакса, бе! Фаничко е, кой те, бе! Целио, аз чуя. Ето кой те е копелето, е! Ибем го, е! Добре, не е там. Айде, може да се е махнал. Вие сте бавни, не си гледайте, между готов да ги чака. Его. Фак! Shut down.
Тия са пълни мишки. С малки. Ей, вече Джакса! Това да го убим това Горус. Ще ми го яде Искам буто, искам буто. Фърляй стънфей този храст! Ще бягаш! Ще бягаш, Мърсен! Ще бягаш! Шибана... Майка ти да еба. То ма пръсна. Абе, как му да го финити толкова с чак? Брат! Децак, той ми скача на кое и ма убива на кое, без Ами, което да то малко те са играе срещу Джак. Аз Сашко, скачай. седя на Да, кое, съм ония танк. брат ме бе. Ехе. Ута уж са пусна твоя отсъл и изведнъж И изчезва. сега, лута ми на ново нищо не може да го пусна, пак сигурно не се е пускал лута. Бах тъпия глич. Аз почна топа не ходя. Всъщност. Ой, мастера, какъв е такъв камен? Гледай го. Това е толкова спроес. Фърляй тона! То скача сега, брат. Къде отида? Аз бягам тук, брат. То с... Да, кулата пада, брат, да, yes. Ама поне са бермиони. Аз не имам да добрам повече. Чакай, тя, не ти бара тук, бе. Бах, циганите. Аз на Джакса ще стимам кое, ще му го пратя. Една снимчица. Да се радва. Тук ще ги дадем да се бием, идвайте. Чакай, Маньо, не бърза. Чакай. Ти стой отзади. Чакай. Тук скачам мастера първо и после Маньо, чакай. Чакай ти на секунда. Аз Тази право пръскам от смейте са. Бланката първо, после Адикири. Сашко идва така. Ще идват с голяма вълна миньони. Ой, вам. То Джакса на топ. Аз знам, че ги взимате аз. Ще пушна аз малко бота. Идва, давно се разбега. Ти сега ждат към мен, обаче. Ако дойде само Варса, направо го правя на... Ицак късаша! Браво, карай. Браво. Аз не успях да разбера Видях си ли? Видях си ли DMG? Някой гледа ли ма? Някой на топ. Аз го имам записал. Фърми съсето е, Лючо. Армия е то на него такова. След тая игра, момчета, ще ме чакате малко да изкарам кучето. Давай, ще изчакам. Беше си, Сашко. Руслан е бах ти пит човека, брат. Предстои още. Не, че спира да ми пише. Мастера умира. Пише здрасти. Не. Пи ми пише, чакам или лол. И почва да ма дразни. Чак си, не те знам къв си. Ма сега ще усетиш дебелия хуй в устата.
Айде обаче да правим някакъв тимфайт. И само на тимфайт може да се надяваме. Варуса ме атакува, оставя ме на 100 кръв и от 100 кръв го побивам с вина. Ти ще го партия после една клипа от YouTube. Да видиш какво се случва. Тук, горе. Хая! Мана, върси такова линия. Идва Джакса. Не, като видя ли демиджа? Идва Джакса от тук ли да е? Мисля, ще направи дабъл. Аз ще да направя повече, ма не ги виждам. Видях, че какво прави улта ми. Сляпо ги пия. Скачай ти ми. Пък тя. Ви лудисти, бе. Джакса отзади. Идва отзади. Всички умираме. Тук може да направи трип, ама ще го хванем, ама ще хванем. Ако го хвани, ако един от вас го хвани в стън, ще го бить. Люб, ще трябва. Той. Не, бягай ти, не се занимай. Тук ще има мастера. То се двия от всякъде. Сега ще умре. То къде отива, брат? Ай, двамата ще ме убива, че бягай от тук, бе. Так. Хе-хе. Да. Да. В Лиля. Кой говори, бе? Бак. А. Ако... Нас трябва да се оправя, значи за работа направо. Върхово, бе. Стани го, Елючо, къса ми го е. Страх ме е. Къде е Лиля? А? Къде е Лиля? Тука е, бе, Букук. Тука е, бе, Букук. Скъса ли ти задника, бе, майка ти? Брат, аз му скъсах задника с лука, брат. Аз му скъсах това, така. Ай, ти биш, да, значи ти това. Аз го разпорех. Ай, скачай. Ма тя няма начин да ми се пусне спида. Ти шкъв димич прави, скачай. На те. Аз умирам. Бягай. Може сваля ако тъпне. Той го и страх да ми скочи, бе. Страх го да ми скочи, бе. Стъванта. И бяга. Бягай. Какви вечери, реално. С цака направо я разбих му оная крува. Те се приех. Ей, бах ти! Тъпия късмет, брат. Бягай, че лудаци. Как не го оцелих, бе? Уби го. Но не, Манио мина през него и не го уби. Джакса отзади, брат. Преди се вършиш направо. Няма, брат, Джакса.
Този Джаксън не е. Аз сега ще напиша най-дървата псовня. Гледаш. После никой не може да го убие в момента. Сашко, ти си много забавен. Нали, направо. You motherfucker. Не. Написах му, ще отрежа главата на майка, че ще заврал задник. Което тук ще го измислях. Си оригинален, но... Репорт, сайко. Ще репорт. Майко, аз просто съм го видял, бе. Дай. Не знам, държи се. Какво да направим от брат? Връщам се назад, бе! Майка му! Мръсна! Бах ти шибаняците, Стойте, брат! стойте. Аре, бе, Гледай, Вейн! Няма армор. Няма такова нещо като армор. Сашко, как го направим? Сашко, то стрим Аз ще качи направих дабъл, в... Сашко дабъл. А, Саши? Моля? Ще го кача в YouTube. Да, Аде. А ти снимаш ли сега? да. Да, той снима и ги качва в YouTube, брат, и не си гледа първото му клипче. Майко ми, частта си игра ги скъсаха качи, бе. Аз Аз прежата... даже му казвам да реши хубавите моменти от играта. Не става, някой... Пака. Сашко, прати ми го, аз да направя. Да, ще сякаш то мога да направи клипче, ще го доправи. Ако може ли да го направиш на HD качество или ти трябва докато стримаш да снимаш? Мога. Тогава го направиш не HD, защото на Сашко му е на минимално. Значи тогава... Или поне го направи на малко по-високо. Пак Саша, моят комп ми позволява да стримвам на HD, бе. Как твой не ти дава? Не знам, Май. че. Брат, моят комп със сигурност не е по-добър от на Сашко. Виж как димич му пера, само на този глупа. После тук лати. Джакса. Ай, цак. Да, брат. Аре, имам мана, давайте. Ще ги идем, бе! Ние вече няма начин. Идвам. Този Джакс ланшотва. Няма такова нещо като ланшот, бе! Ириле ни зачита армор, педал! Ирелия, бе. А това е... Вейн. Ай, давай. Добре. Добре, бит пак. Брат, ти направи пента, нали? Не, ама са биги всички така цяло. Ще си я купя Вейна. И като си я купя, вече няма да е ОП чемпион. Мама и да е ба. Рая, трябва някой с много пари да ги осъди. Те колко пъти Рая ще да ги съдят заради Дота, шаха да ги съдят, за кого ще ги съдят. Да всичко ще ги съдят лигата, ама... Правя си снимки на цепен. Много красиво. Леглото на майка ти. Да, майка ти бъде. Скачайте. Правя кача му е. Къде са? Качо.
Ще ги бима! Идва Джакса отзади. Ще се направи на герой. А той няма оставам кой що трябва. Направо ми е бал майка. Някой да го стигне. Някой тук го стане. Иска да си стана! Чак, свърли се стана, ама с Борис бъди сигурен, че го спаниш като го отметиш. Не го мятай като идиот. Хванем ли го него, защото ще скоча, че Факто ти ли, ги че аз ще ги убия. съсредоточи се, брат? Съсредоточи се. Аз ги виждам в момента, гледам само себе си мога да видя в момента. Нищо не виждам. Нацни, уто дет пише на CS и ставаш на фрикам. Да, бе, знам, но не мога те да играя, брат, много ми е гадно. Те Давай, ли? някой да им скочи. Идвайте тук. Те, брат. Няма просто те. Избих ми ги, бе! Ейс, motherfuckers! Обаче стабилно иска да ме убият с преследване ми. Dance, motherfucker. О, тарак. Да го тука ти бокуци! Да го тука ти! В устата, бокуци! Само на Манилко също се чува цялата. Мъхе! Сашко, аз брат ще онорна само ти, няма.